Хора, здравейте! Аз съм про геймър 1, 2, 3. Долна тире Сашо да про да full job, да нига, да гига, да гей, нига. И днеска ще играем една... Здрасти, съседе. Тази игра от 2016, аз много като what the fuck. Аз като малък много я игричках. Ама не съм я игричкал, само я гледках, защото нямах компютър. А сега дори компютъра, който играе, не е мой. Ама сега хора. Значи сега спидрувам камали. Вижте ламборджини, пишки, секс. Тука, педара. Хлопище бе. Покучи, покучи. Ще ми наба, покучи. Така. Ами значи тука ще седа. Опа, ще гледам Ергена. En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos de... Този ме хвана с така, букук. Надявам се ти умре семейството в катастрофа, бра. Опа! Може да си умен бе съседа, може да си готиме, педерас. И са. Искам така, тука носа. Тука, като циганин говоря на битака, все едно ще продам PSP, брат. Цинга манга фук, шатай бав. С много лук. Викам МПТ, тука преслава Джексън Майкъл Джордан. Преслава БТ, да тя ба майката. Опа, панами, табел, опа, un nuevo sistema moderno y eficaz se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco нещата, на които Антонинета ВГ си шляпа прат. И хора, това беше... Тук да тева, майка. Това беше хора от този геймплей епизод. Надявам се да ви е хареса. Ако не ви е харесал, сте педераси, не заслужавате да живеете. И много здраве. И да нямате лайна в ушите и зеле и гъс и хуй. Ай, чао.